Давай я топката. Браво! Браво! Елена! Айде, би ми дуспи. Виж, към мен хвърли. Браво! О, спасяване на Буфон! Хвърля и към мен такова. Искам да ме видят. Спасяване на Буфон! Хайде да ме... Спасяване на Буфон! Настръхвам, като ми задаваш този въпрос. Браво! Жени боец, няма да е приятно, но тя ще се справи с това, ще се справи и ще прекара тази ситуация абсолютно нейния си начин. Какво би казал на хората, които те са? Спасение! И това не ще е едно! Те не ще е едно! Първо да съм тук, второ, вече година Браво! в медиите се си говорят постоянно някакви неща в тази връзка и тя се здраве психически във всякакви аспекти. Няма проблем с това нещо. Как се чувстваш след тези преди психологи?